Интервю с президента на ФК Делто, господин Рачев. Здравейте! Честита победа! Как бихте коментирали изминалия двубой? Добър матч стана, срещу силен отбор, добре организиран, затворен на контратаки. Нашия отбор, както винаги, се събуди едва през второто полувреме. Колектива беше много добър, изпълниха тактическите задачи, 5 хубави гола, 3 след чудесни комбинации. Добър матч и също добър противник, перфектно съдейство. Перфектно съдейство, казвате. Имаше няколко по-остри така влизания. Тях как бихте ги коментирали? Къде е мястото на фейерплей в футбола? Мястото на фейерплей в футбола е под номер 1. Относно влизанията, в първи матч всеки гори в играта. Ние нямаме така особени забележки към отбора. Съдиите се справиха. Казахме си някои така бързи реплики на полувремето между двата отбора и през второто полувреме нещата се успокоиха и двата отбора играха изключително коректно, особено през второто полувреме. Успешна ли беше подготовката на отбора ви през изминалата пауза между първенствата? Да, тренирахме основно в зала, но в намален състав. В неделята ще видите, че ние имаме и втори отбор, така че основната тежест в тренировките се падна на втория отбор и някои основни фигури от първия. Не беше от най-успешните, но то се пролича и през първия матч и особено през първото време, където отбора се сработваше, но ние сме отбор от няколко години. Най-важното е, че сме чудесен колектив и бързо намираме общ език на терена, защото такъв е и извън игрището. Добре, благодаря за интервюто. Надявам се да спечелите всичко, каквото можете. Благодаря ви.